обществения концерт за посрещане знамето на средно училище Бачо Киро, град Павликени, стани! Мирно, равни е една, ляо! Свободно, моля, станете прави, ще чуем химна на средно училище Бачо Киро, град Павликени, написан в далечната 1970 година, по случай 50 годишния юбилей на нашето училище. Автор на музиката, почетният гражданин на град Павликени, маестро Върбан Илиев. Автор на текста, учителът по български език и литература Божан Георгиев. Господа, драги гости, скъпи ученици, учители, служители и родители, днес Средно училище Бачо Киро чества своя 100 годишен юбилей. Днес е и деня, в който свеждаме глави в знак на почет пред делото на Бачо Киро Петров, поет, учител и боец за национална свобода. Неговият завет е още жив. И не само ни докосва, но и ни вдъхновява всеки ден. Може би твърдостта на бореца е в него вградена.
Може би и ръката му днес благославя стотици деца, влезли в храма свещен на науката, спътница наша. Ние се опитваме да бъдем достойни наследници на неговото свято дело и днес продължаваме да вървим по пътя на знанието. За празничното ви настроение ще се погрижим с Георги Филипов, възпитаник на средно училище Бачо Киро. Благодаря ви и чаровната лъчезарна Калия Георгиева, също възпитаник на училището, настоящ начален учител в него и класен ръководител на четвърти клас. Аплодисменти за госпожа Георгиева. За да споделят празника ни днес сред нас са господата Явор Божанков и Христо Дочев, народни представители от 45-то народно събрание. Инженер Розалия Личева, началник на регионално управление на образованието град Великотърново. Господин Христо Кавалски, председател на Общински съвет Павликени. Общински съветници от Общински съвет Павликени, мандат 2019-2023 година. Инженер Албена Петрова и инженер Анастасия Вачева, заместник кметове на община Павликени. Почетните граждани на град Павликени, професор Диана Борисова и господин Цончо Балканджиев. С огромно удоволствие казвам добре дошли на нашия празник и на всички дарители на училището. Толкова се много, че решихме да не ги изброяваме поименно, защото със сигурност ще пропуснем някой и ще бъдем сърдити точно на празника. Но от името на директора, на учителите, на ръководството, благодарим на всички вас за даренията, които сте направили, правите и ще правите за училището. Благодарим ви! Тук е и мястото да благодарим на госпожа Весела Лечева, народен представител в няколко народни събрания и голям приятел на града ни, за направеното дарение на луксозна паркова пейка за училището ни. Сред нас са и госпожа Весела Стойкова, председател на училищното настоятелство на Средно училище Бачо Киро, град Павликени. Госпожа Евгения Живкова, председател на Обществения съвет на Средно училище Бачо Киро, град Павликени. Доктор Ренета Кръстева, директор на многопрофилна болница за активно лечение град Павликени. Ръководители и представители на политически партии, коалиции и движения, синдикални организации в община Павликени. Директори на учебни заведения на територията на община Павликени и на комплекс за социални услуги град Павликени. Председатели и секретари на народни читалища от общината, директори на исторически музеи в общината. И накрая, но не на последно място, бивши директори, учители, служители и ученици на Средно училище Бачо Киро. Аплодисменти за всички вас! Благодарим ви от сърце, че уважихте нашия празник и ви казваме добре дошли в родния град и в любимото училище. А сега ще ви помоля да станем на крака и с едноминутно мълчание да дадем почет на всички онези, които вече не са сред нас. Благодаря ви. Госпожо. Госпожо, ако викаш. Бегове си, животи! Не гаснеш!
Булгарско азбуки, ревнив монах те приоти, в обител по търлови чуки. Когато дива с гамвилня, през буйния тракийски посев, и те заплашваха с главня, нашественици кривоносни. Но мигър с огън и ханчар, ще покориш оная мисъл, която в пергамента стар един книжовник е записал. Ръжда ханчарите хави, вода пожара окручава, но мисълта зове тръби, непокорима си остава. Азбуки стародавно, ти се споило в чист и ясен зов, историята на Паисий, заветите на Башо Кирок. У вас чудесни писмена, дошли от Кирил и Методий, се крие мека светлина, която в тъмното ни води, с която в нови времена поехме към звездите ние. У вас чудесни писмена, едно безсмъртие се крие. Слово по случай 24 май и 100 годишния юбилей на училището ще произнесе директорът на средно училище Бачо Киро, госпожа Петя Неделчева. Госпожи и господа, драги гости, скъпи ученици, учители, служители и родители. Днес е празник. Един от най-българските празници, един от многото поводи да се гордеем, че сме българи. Денят на славянската писменост и култура. Денят, в който почитаме делото на светите братя Кирил и Методий. Българският език е свещен. Свещен е не само защото светци са създали българската азбука от свещени символи, но и защото словото и писмеността са тези, които са ни съхранили като народ през вековете. Поклон пред всички онези, които са опазили родната реч и са възпитали следващите поколения в дух на патриотизъм. Родната реч звучи в класните стаи на нашето училище вече един век. 100 години. Те са и много, и малко. Преди 100 години в нашия град са разкрити първите гимназиални класове, за да могат децата на Павликени да се обучават в родния си град. След упорита борба на учителите и на будното павликенско общество бива открита пълна смесена гимназия Княгиня Мария Луиза. Негово величество цар Борис III не присъства на откриването на гимназията, но пожелава на павликенчени това ново културно огнище в страната да излъчва просветни, родолюбиви и полезни граждани на родината. С течение на времето политическата обстановка се променя, променя се и името на училището. Всяко училище избира пример, който да следва. Нашите предци са избрали за патрон на нашето училище Бачо Киро Петров. Личност, която вдъхновява учители и ученици вече десетилетия наред. Бачо Киро е не само учител, той е поет и писател, той е създател на първия селски читалищен и училищен театър. Той е революционер, дал живота си за едно по-добро бъдеще на България и на българите. Такива са българските учители. Всеотдайни, жертвоготовни, свободомислещи. И днес и ние сме такива. Вече 100 години учителите в Павликенската гимназия поддържат духа на патриотизма, подклаждат огъня на знанието в учениците си, въвеждат ги в света на науката, културата и изкуството, осветяват пътя им напред във времето. Учителят е човек, който посява семето на знанието и провокира мисленето на учениците. Благодарение на учителите, децата виждат себе си като личности, мечтаят за бъдещето си. И то става реалност. От средно училище Бачо Киро са тръгнали много личности, които са влезли в историята. Математици, физици, юристи, спортисти. Списъкът е дълъг и продължава да се увеличава, защото нашите ученици не спират да мечтаят. Честит празник, мечтатели! Ние, вашите учители, мечтаем с вас. Радваме се на вашите успехи и се гордеем с вашите постижения.
Всяка година прага на училището пристъпват много първокласници. Малки, любопитни момичета и момчета, жадни за знание, готови да покорят света. И след 12 години те са готови да отлетят от училищното гнездо и да покорят дори необятния космос. Скъпи зрелостници, пожелаваме ви на добър час. Не само космосът е ваш, ваша е Вселената. Каквито и да станете, не забравяйте откъде сте тръгнали. Това училище винаги ще бъде част от вас. Надяваме се, че и вие, както и много други възпитаници на гимназията, ще намерите време да се завърнете към корените си, отново да се срещнете с любимите си учители и да се потопите в училищната атмосфера. Ние ще бъдем тук, където и да отидете. Ние ще ви обичаме и ще се гордеем с вас. И най-важното, просто бъдете добри хора. Времето поставя пред всички нас различни предизвикателства, но ние, ученици, учители и родители, заедно доказахме, че можем да преодолеем и най-неочакваните препятствия. Благодаря на всички, които ни подкрепят, благодаря на дарителите, благодаря на служителите и учителите за положените усилия за организирането на всички дейности, свързани с отбелязването на 100 годишнината. Благодаря на екипа, направил всичко възможно да се осъществи тази мечта, въпреки трудностите, причинени от пандемията. Величието е в малките неща. Нека всички продължим напред. Напред науката е слънце, което в душите грей. Напред народността не пада, там, дето знанието живей. Честит празник! Благодаря на госпожа Недялчева. И докато все още сме близко до гостите, да споделим, че между нас са и главен инспектор инженер Ваню Джамбазов, началник на районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Павликени, както и кметове и кметски наместници от населени места в община Павликени, за които средно училище Пачо Киро е средищно училище. Благодарим ви и на вас. А сега с огромно удоволствие каня тук при мен инженер Розалия Личева, началник на регионално управление на образованието град Велико Търново, за приветствие по случай празника. Госпожо Неделчева, директор на средно училище Бачо Киро, град Павликени. Уважаеми ученици, учители, родители и скъпи гости, честит юбилей 100 години от създаването на средно училище Бачо Киро, град Павликени. За изминалият век училището е преминало през превратностите на времето, но и до днес изпълнява своята основна мисия – да подготвя младите хора за живота, да им дава необходимата подготовка и да ги насочва в по-нататъчното им развитие. В днешния празничен ден е редно да кажем, че вие сте наследници на учителя Бачо Киро, оставил вечна следа в българската памет и история. Чрез делото и живота си той е достоен пример за всички ученици от училище, за днешното поколение. Скъпи ученици, средно училище Бачо Киро е вашето училище. То е мястото, където мечтаете, творите и реализирате мечтите си, където полагате усилия, допускате грешки, но завоювате и много успехи, изграждате приятелства, някои от които за цял живот. Това е и мястото, където всеки от вас има лична причина да бъде и да постига целите си. С това вие пишете историята и облика на училището. Уважаеми учители, в този празничен ден ви пожелавам здраве и творчески успехи. Съхранявайте надеждата и носете с достоинство отговорността за бъдещето на средно училище Бачо Киро. Вярвам, че ще постигнете поставените цели,
че ще постигнете лично развитие и с труда си ще защитите авторитета и постиженията на училището. Честит юбилей! По случай 100 годишният юбилей в нашето училище са получени поздравителни адреси от генерал Румен Радев, президент на Република България, министърът на образованието и науката професор Николай Тенков, синдикат на българските учители госпожа Янка Такева, госпожа Весела Лечева, народен представител от БСП за България от 45-то народно събрание, общински съвет Първи Кен, госпожа Албена Тодорова, кмет на град Пялачево, професор Никола Касабов, дарител, от председателя на районен съд град Павликени, госпожа Радка Цариградска, училището на настоятелство при средно училище Бачо Кюров, град Павликени, госпожа Весела Стойкова, госпожа Евгения Живкова, обществен съвет към средно училище Бачо Кюров, град Павликени, Петър Петров, секретар на Народно читалище Братство 1884, град Павликени, Анастасия Георгиева, директор на Исторически музей град Пялачево, общински координационен съвет на Съюза на българските учители град Павликени, от директора на Основно училище Свети Климент Охридски, град Павликени. Благодарим на всички вас! Ale ma, ikaya na mi,
огромно удоволствие искам да съобщя и една добра новина. Господин Явор Божанков, депутат от Народното събрание, е направил дарение на училището по случай празника му и 100 годишният юбилей. Благодаря от сърце, господин Божанков. Едва ли има българин, който да не знае песента Райна Попкюркиева. Жената, която смело ушива и развява революционното знаме, символ на свободният български дух. От историята знаем, че българите нямат пленено бойно знаме. То е повече от символ. То е завет към следващото поколение. Ще се насладим на народната песен Райна Попкюркиева в изпълнение на народната певица Десислава Дукова и танцовото изпълнение на ученици от гимназиалният етап в училище.
даскал Бачо Киро, тръгнали са мамо свобода да дирят. Као, дъжд, падане, ставане, не се върви, но нали е за свободата българска, юнакът всичко трябва да търпи. Минали русица, мътна пълноводна, мокри били синца, но кръвта горяла, подир тях потеря, влязла в манастира. 9 дни и нощи била се дружина, под дъжд от куршуми и топовни гърме. Бачо Киро смело по знамето говори, дръжте се юнаци, бийте ви душмана, може да измрете, но тъй не ще остане. С Богом, мило отечество, с Богом, мили народе, аз днес отивам за твоята свобода да се боря с неприятели, че или победя, или падна мъртъв, за мене е все едно. Мисля, че си изпълнявам длъжността, като отивам за твоята свобода да умра. Стига моите потомци да знаят и да оценяват, че кръвта на народните мъченици ще ни избави от турското робство. Пахнал манастира, Триановски се срути, георгите душмански, тук не ли се вкупали, нашите юнаци, глава не спорили, и за свободата живот си дарили. Бачо Киро, като баш комита на съд го изправят, гордо вдигнал глава и снага изправил, и на узмалиите своята смърт представил. Аз един Бачо Киро съм, без страх от турчин комита съм, пушка на рамо аз турих, свободата си да тиря излязох, манастира Дряновски намерих и въжето на врата си сам метна. И когато се изкачва на бесилката и вижда опечелените българи, покланя се на народа и сам нахлузва въжето на шията си и увисва на бесилката, за страх и ужас на враговете. Присъдата без смърт, на другия ден преди зори обесиха поета. Рамеше дъжд и вятъра студен, като въздишки стенеше в полето. Бачо Киро трябва на икона, ние да го изпишем и до земи да се поклоним. Българио, майко наша, праведна като светица, звънна Никифорова чаша, звънна турска жълтица. Поисках да си същата, каквато си била тогава, с тайни комитети в къщите и с пушки в зелената дъбрава. Майко наша, малка като икона, пълна с тежко имане, крали Марко на шарковия коня, печален букурешки странник. Дай ми на вяра твоя волок брашен и оня кръст изгаряш на дякона страшен. На теб се моля със своята песен. Кажи ми, как стана пролет оная паметна зима, Българио? Моя радост, моя тревога, падам пред теб, друго не мога. И отново с удоволствие ви съобщавам, че към дарителите на нашия празник се включи и господин Христо Дочев, народен представител от партията Има такъв народ. Благодарим му за дарение. Много добре почнем нещата с даренията, до края на концерта има още време. А сега с удоволствие да ви съобщя, че към нас и към гостите на нашия празник се присъедини и инженер Емануил Манолов, кмет на община Павликени, когато каня тук на сцената, за неговото предложение по случай право. Уважаеми
уважаема госпожо директор, уважаеми учители, служители, ученици, родители, бивши и настоящи възпитаници на средно училище Бачо Киро, скъпи гости, аз се извинявам, че по-късно се включвам към празника, но днес в нашия град празнува и друго училище и дай Боже да има повече поводи за празници. Преди 37 години завърших основното си образование в средно училище Бачо Киро и продължих обучението си извън Павликени като строителен техник. Днес вълнението ми е също толкова голямо, колкото и в онзи ден, когато за последен път седнах на чина в родното училище. Убеден съм, че днешният ден е специален не само за мен, а за всички, които са работили и учили в него. Радостен съм, че днес съм част от този празник и мога да срещна тук много съученици, приятели на училището и мои учители. Тук е и целият настоящ педагогически състав, който превръща средно училище Бачо Киро в отлично място за обучение на децата на Павликени. Днес ни събират столетен повод – 100 години от създаване на нашето училище. Преди един век Павликени се основава гимназията като израз на стремежа на предците ни да образоват своите деца. Те са знаели, че само с начетени и умни поколения един град и една държава може да успеем. Благодарение на волята и будния дух на учители и пламени родолюбци, училището увеличава своята популярност и авторитетът му расте с всяка изминала година. И днес средно училище Бачо Киро е стожерът на образованието и развитието на младите хора в нашата община. За годините от своето основаване вие със сърце и душа предавате знание, духовност и култура на нашите деца. Чрез труда ви като педагози, всяко поколение на нашия град и община израства умно, способно и вдъхновено да постига житейските си цели и амбиции. Средно училище Бачо Киро е пулсиращото образователно сърце на Павликени. Винаги в крак с новостите, винаги с висок професионализъм и с близливо отношение към своите ученици. Скъпи съграждани, аз и моят екип от общината, съвместно с ръководството на гимназията, полагаме усилия да превърнем училището в желана територия за учениците ни чрез различни европейски проекти и програми. Само за изминалите няколко години в училището бяха изпълнени важни проекти. Въведохме мерки за енергийна ефективност, обновихме класните стаи, оборудвахме към множество кабинети, физкултурните салони, организирахме класове по интереси за децата. Ще продължаваме със същия размах и за напред, за да се чувстват младите павликенчени щастливи в своето училище. Благодаря и на предишните директори, с които съм работил и като строител, и като кмет, а именно госпожа Зорка Петкова, госпожа Радка Станева и госпожа Пепи Стефанова. Днес напълно споделям визията на директора госпожа Неделчева. Затова енергията ни е насочена да създадем възможности за детайлно разгръщане способностите на всеки ученик. Целта ни е да я дадем европейски старт на всяко дете от общината Павликени. Скъпи учители, вие сте най-важната част от нашето училище, защото без вас то ще бъде само сграда. Продължавайте да усъвършенствате себе си, за да бъдете още по-полезни на своите ученици. Бъдете атрактивни и привличайте младите хора към знанието и науката. Бъдете и строги и справедливи към тези, които не спазват реда. Благодаря ви, че ежедневно оставяте частица от себе си в училище Бачо Киро. Благодаря и на всички родители, които ви подкрепят. Скъпи деца, нашето училище е мястото, където вие ще пораснете като добри и способни жители на Павликени и на България. Обичайте и уважавайте своите учители, защото те се стараят да получите най-добрите знания. Бъдете прилежни и залягайте на уроците. Ние винаги с гордост се радваме на успехите ви в различни области, така че продължавайте да се изявявате и да носите слава на нашето училище и народния ни град. На всички вас пожелавам радостен и вълнуващ юбилей,
И нека днешния празничен ден да бъде началото на новите 100 години, които училището ще се развива, ще приобщава нови поколения към знанието и ще дава силен старт в живота на своите завършващи възпитаници. Честит празник, Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Честит вековен празник, родно училище! Следва връчването на ежегодните награди. Най-достойните тази година ще бъдат отличени заслужено за своя труд и постоянство, за успехите, които утвърждават авторитета на средно училище Бачо Киро в страната и по света. Наградата Бачо Киро в направление училищни партньори и непедагогически специалисти тази година се присъжда на инженер Емануил Манолов, кмет на община Павликени, който застава за всички дейности на училището. По негова инициатива се проведе мащабен ремонт на сградата и вътрешните помещения на училището на стойност 1 милион и 150 хиляди лева и се реализираха множество други проекти. Благодарение на подкрепата му, училището се включи в проекта «Качествено и достъпно образование. Мисията възможна». Инженер Манолов, благодарим ви за доверието и професионализма. Мисията е възможна. Тази награда от името на екипа на община Павликени. Благодаря на екипа, който винаги е много професионално, компетентно, насочен и отговорно изпълнява нашата мисия. Особено съм щастлив, както виждам, че тази картина е от нашия изтъкнат фотограф, художник господин Цончо Балканджиев. На него му благодаря, че през годините от всички мероприятия плътно ни подава ръка и за фотопленера международния, който организира и за всички други прояви. Благодаря на всички. Хубава и прекрасна вечер. Благодаря, госпожо Недялкова. В категорията ученици наградата Бачо Киро се присъжда на Зорница Иванова Здравкова, ученичка от 12-ти Б-клас. С удоволствие ще поканя при нас госпожа Ружа Симеонова, възпитаник на училището. Каня е тук при нас на сцената за приветствие по случай празника и още нещо, което иска да ни каже. Може да разбера какво иска. Бачо Киро на 100 години. Честит юбилей, мое минало, настояще и бъдеще. Радостта на моя труд. Развълнувана, щастлива, горда, изпълнена с благодарност към Бог, Вселената, природата за големия дар,
среща с училището. Тук съм, за да кажа поклон на достойно работещите в училището на Звездите. Благодаря ви, колеги, че ме вярвахте и подкрепяте. Голямо благодаря на моите ученици, които бяха безкомпромисни и ме направиха учител и човек. Вие ми дадохте начално спорта, заредихте ми с ентусиазъм и енергия и импулса напред и нагоре. Голямо благодаря на уравнението за успех, което заедно открихме. Трудът ни е ракетата носител, гориво, атомът на радостта, любовта, всеобедността. Пожелавам на всички здраве, успехи. Пожелавам училищния двор да бъде изпълнен със смях и учителите да поглъщат доброто и с още по-голяма мощност да излъчват светлината на знанието. Тук искам да използвам идването си, за да кажа нещо, което съм почувствала лично. Аз се срещнах с много учили, кметови, служители в общините. Това, което видях в Павликени, ми доставя удоволствие. И затова искам да чуете моето послание към кмета на община Павликени. На явлението кмет на ученика надминал учителката. Много енергия за осъществяване на прехода, разумен разход на енергия с минимални загуби. Уют, топлина, любов на всички нива. Мечтая, полето на екипност, доброта, всеотдайност, което създава и да индуцира човечност, признателност, уважение в гражданите на Павликени и България. Нека през свободното време размисли и помисли и по-дълбоко анализира уравнението на Айнщайн за успех в живота. Благодаря ви, господин кмете, за това, което правите за образованието в големия град Павликени. Павликени, ви сте щастливи с екипа, който срещате. На добър час на всички абитуриенти, щастливи дни, здрави и дни изпълнени с добро на всички от Павликени. Нашето училище е дало успешен старт на много личности, които днес са известни както у нас, така и по света. Един от тях е професор Никола Касабов. Професор Касабов е известен български математик и информатик. Преподавател е в университета в Отако, Нова Зеландия. През 2008 година учредява ежегодна единична стипендия за най-добър зрелостник в областта на математиката, физиката и астрономията и информационните технологии. Тази година неговата награда ще бъде връчена на Венцислав Венциславов Илиев от 12-ти А-клас.
втората стипендия, учредена от професор Касабов за ученици от 4 до 8 клас, тази година се присъжда на Димитър Николаев Георгиев от 6-я клас, който представи достойно училището на Националната олимпиада по информационна технология. Средно училище Бачо Киро учат много талантливи ученици. Затова тази година наградата на директора получават трима достойни 12-класници и това са Юлина Петрова Петрова от 12-я клас, Кристияна Константинова Кралева от 12-ти Б клас, Петелинка Свиленова Симеонова от 12-ти Б клас, нашето училище има много партньори и много приятели. По идея и инициатива на някой от тях, в края на учебната година на ученици от училището традиционно се връчват стипендии и награди в различни направления. Наградата на госпожа Мариана Добрева за постижения в областта на хуманитарните науки тази година се връчва на Десислава Ивайлова Николова от 11-ти А клас. Каним госпожа Добрева и Десислава. Бъдете живи и здрави и ползвайте за добро думите, колкото, защото думата може да лекува, но думата може и да убива. Нека да използваме повече думите и словата с нашата азбука, да бъдем добри, усмихнати и позитивни. Наградата на семейство Иванови за постижения по английски език се връчва на Винченцо Жеков Жеков от 5-я клас. Честит празник на книжовността! Честит 100 годишен юбилей, мое родно училище! Честит празник, скъпи учители, гости и ученици! Горда съм, че съм възпитаник на училище с утвърдени традиции и много постигнати върхове.
За нашето семейство е удоволствие вече седми път да връчваме награда на ученици с постижения в областта на английски език от 4 до 7 клас. Тази година един ученик доказа, че с труд и постоянство може да бъде покорен всеки връх. Благодарение на учениците Ченцо Жеков сме сигурни, че традициите имат бъдеще. Стипендията на господин Цветан Цветков ще получат ученичките Цветелина Петрова Николова и Станислава Славчева Алексиева, които завършват 12-ти В клас. Моето сърце със сигурност бие доста участено, но тук има едно, което тупа толкова здраво. Я се дърпа, няма да я пипа повече, със сигурност краката няма да я стигнат, но благодарение на нея сега имам тази чест, това удоволствие, тази гордост да застана пред всички вас. Тази идея се роди преди 7 години, аз съм възпитаник на това училище. Се гордея. Моята скъпа майка е била учителка много години там. Тя сигурно е учила една трета от всички присъстващи тук, за което се радвам. Толкова пълен летния дядо не съм виждал и за мен е една голяма радост и чест, че съм част от вас. Преди 7 години се роди тази идея. Идеята беше човек да се действа, когато има не само възможности, а за мен дарителство, това е начин на мислене, начин на възпитание, начин на уважение към човека или хората тебе. Така че искаме да помогнем на завършващи, които имат желание да продължат своето образование, но нямат чак такава финансова възможност. С този малък жест от наша страна ни се надяваме да дадем на тези две момичета, които даваме за пореден седми път, а също така ще бъда много се радвам, както чух и много хора са направили своите дарения. Повярвайте ми, това действие, това желание човек да помага е заразително. И дай Боже да заразяваме повече и повече хора. Благодаря ви! Цветелина Петрова. Честит празник. Много се радвам за нейната подкрепа и ви желая здраве на всички вас. Честит празник още веднъж. Наградата на семейство Филипови за ученици с пълен отличен успех от 8 до 12 клас тази година се връчва на Айджан Риджан Касимова от 12-ти А клас. И Дейвид Венелинов Тодоров от 12-ти А клас. И двамата ученици завършват с пълно отличие. Учредител на наградата Севилен Събев за постижение в областта на спорта ще връчи отличието на
Марина Николаева Божанова от 12-я клас. И отборът по футбол 11-ти и 12-ти клас. Добър вечер! Ханчари. О, писменост на славни дни, дошла от Кирил и Методи. Познала горди весели, познала мъка и незгоди. През османлийци без страх, на твърдост плахия научи. За бъдещето стар монах, по тайни ракли те заключи. А в най-съдбовни времена, когато звъннеше тревога, ти стъпваше на стремена, да се спасиш от мечи огън. Ханчарът пуми гора, ханчарът пухаби ханчари, но само пачите пера, врагът не свари да удари. О, колко древни дълбини на кожа ти се отразила, за да цъфти до наши дни духовната народна сила. Ти в наше време долетя, многовековна, славна, жива. И днес от майските цветя народът свеж венец ти свива.